да, Не е толкова жег. Абе, горе качиле е по-добре. Руслан е топ пич, кара от 6 месеца. Ево момче. Ай, то пич за тебе кара от 3 месеца. Руслане, я се осмихни, бе. Така, да влезеш в каналите на... Аз карам за сефте. Моля, добре, че беше ти. Там как се бе фалил операцията, ако не беше никой, не мога да стане, бе, човек. Не мога да стане. Има ти имам, после една бира трябва да вземеш. Естествено, нали? И на Валю, че той ти изкърва мотора. Вики му качи се зад мене, не ходи пеша. Отиде 20 метра, падна, ще да пукне там. Валката го взе на автостоп. Ние с Жорея изкарахме мотора. И готово. Всичко е дела и документи тук. Това е голям успех за мен.